Добър ден на всички. Колеги, аз ще бъда кратък и ясен. Първо искам да благодаря на всички, които работиха за тази кампания, на всички, които не подкрепиха и разбира се, тези, които подкрепиха лично мен. На всички, които звучаха минорно от тази трибуна, искам да кажа, че аз се включих в тази кампания съвсем доброволно, с ясната мисъл, че аз няма да стана нито народен представител, нито искам да се реализирам някъде в националната политика, аз ще си остана кмет. И ще го направя, колеги, пак, ако има нови предсрочни избори, защото така е правилно. Всички трябва да помогнем да има по-добри резултати, да има по-стабилна България. И знаете ли защо? На мен ми омръзна да мълча и да наблюдавам просто всичко, което се случи последните 4 години. Затова и днес няма да замълча и взех думата от тази трибуна, защото първо смятам, че на това, че изборите не били легитимни, ние трябва да отговорим и то веднага. Кое точно не е легитимно? Социолозите ни даваха 26 и нещо процента. Колко изкарахме ние на изборите? Толкова, колеги. Това означава ли, че социологическите агенции са нелегитимни? Не. Просто на някои резултатите не му харесват от изборите и за това говори, че изборите били нелегитимни. Как им харесваха всички избори преди това? Ами те сегашните избори са с по-висока избирателна активност дори от предните, само да напомним на тези хора. Това означава повече участвали хора, по-голяма представителност и по-голяма легитимност на този парламент. Обаче те са очаквали друго и затова в момента говорят, изборите не са легитимни, не са тези, които ни харесват, ами съжаляваме, колеги. Направете си партия, явете се на изборите, изкарайте резултат и да видим тогава вие колко сте легитимни. Това е първото, което исках да кажа. Оттам нататък на всички, които разбират от избори, им е ясно, но искам да го кажа за медиите и за хората, които говорят небивалици. Ако не е ГЕРБ като партия, която е най-голямата и най-стабилна партия с най-много структури във всяко едно населено място, ДПС ново начало щеше да спечели огромна част от малките населени места и малките общини. Така ли е, колеги? Това означава едно. ГЕРБ е единствената политическа сила, която работи на терен и работи, за да се противопостави на всички тези партии. Така че толкова по тази тема и на всички, които не разбират. Продължаваме, промяната не могат да бъдат никаква алтернатива на това. Защото те не си направиха труда да направят дори структури. Защото това е трудоемко, защото изисква да се срещаш с хората, не може да се пускат само статуси през Фейсбук, трябва да се обикаля, трябва да се срещате лице в лице, да поемате ангажименти. Точно заради тези ангажименти аз приех да се включа и в тази кампания. Защото ние поехме конкретни ангажименти към хората от Стара Загора. А проблемите са страшно много. И докато тези политици живеят в абсолютно друго измерение в София, без въобще да са наясно с елементарните проблеми на хората и сменения дневен ред, за който въобще те говорят, защото вчера по една от националните телевизии даваха в колко населени места няма вода. В Стара Загора са 15 населени места, в които няма вода. Няма редовно вода. Оттам да погледнем проблемите в енергетиката и да говорим за експерти. Нали? Трябваше да има равно отдалечени експерти, които да поемат съответното управление. Какво се случи? В енергетиката назначиха такъв експерт. Ами той почти закри комплекса Марица изток, колеги. Това е, което правят експертите. Вие, политиците, ние отиваме на избори, поемаме ангажимент към хората и само ние можем да носим тази отговорност. Господин Борисов се подписа върху програмата за Стара Загора, затова аз очаквам той като наш кандидат за премиер да изпълни всички обещания, които сме поели към хората. И това е честното отношение, така се прави в политиката. Затова, колеги, всички трябва да бъдем на едно мнение, няма какво да говорим. Господин Борисов премиер и ГЕРБ като партия, която да лидира бъдещото правителство. Благодаря.